Имаше някакви бисквити направени с мед, изпух се вън. Искам да благодаря. Не искам. Правим клип. За дългите вечери прекарани. Все още? За дългите две вечери, които прекарах там. Едната спа, не лъжи. Стига и ти спа и беше на главата ми, само пускаш някакви коси в ушите ми. Бате, не е вярно! Вече тук с това трябва да снимаш. Искам да благодаря всички членове за този подкрепа през годините и на господин Филипов, който ме вдъхнови танците с Плегенс, който в крайна сметка това, че е попинг. Това е 13. Изпълних чукът много това. На филм от тези филма, това ще прочитах преслон. Тема. Номер 8 километра, ще добавите нищо. Дайте раз на ден. Дайте всички на всичко да сме. Добре, мамо. Деко! Приятелко да ми дадеш нова. Коя нова? Слагам.